Здравейте! В това видео бих искала да ви споделя кои са любимите ми мултивитамини и защо. Представляват прахообразна субстанция, която има голямото предимство да няма абсолютно никакви консерванти в себе си, никакви отцветители. На практика това е просто стрита растителна смес, която е изключително богата на витамин С, бета-глюкани, витамин D. Между другото, с нея може да поддържате едно прекрасно ниво на витамин D, т.е. да предотвратявате дефицити. След като вече сте постигнали запълване на нива, ако сте в тежък дефицит. Какво правя? Събуждам се сутрин и веднага слагам тази около една кафена лъжичка смес, залята с гореща вода. Поставям по хлопака, за да се задуши за 5 минути. И през това време отивам да си измия зъбите. След като вече съм готова с това, изпивам сместа. Виждате, че става под формата на колоид. Нещо, което е супер ценно. И на практика антиоксидантите в чашата веднага отиват за премахване на токсините в тялото, които са се натрупали следствие работата на черния дроб през нощта. И така имате един прекрасен старт за деня, реално с много силно намалено ниво на свободни радикали в организма. Това е.